Здравейте! Днес ще ви покажа един детайл, който като детайл не е толкова уникален. Какво имаме? Калибровано в 25, престъргано на 22 и после челосано от двете страни и пробити два отвора. Това има още осенъци, които не съм изчистил. Въпреки че изглеждат дебели, са много тънки. Това ако има на ръка ги късам. И нещо такова трябва да изглежда. Струговите операции на всичките заготовки са подготвени. И след като сме приключили с стругуването, идваме на фрезата. На фрезата съм сложил тая самоделна четвърта ос, както всичко по тая фреза. И си го изкарвам до ограничител, който ми е нужен, който съм си го захванал да не мърда. Изкарвам си оста и си я стягам, нали, после ще я достигна преди да я пусна. Имам си охлаждане и какво правим? Изработваме едното чело, пробиваме двата отвора със същия фрезер, завъртаме на 180 и челосваме пак. Не е най-добрата и най-бързата установка, но просто е интересна. Затова реших по този начин да направя. Хем да поработя малко с четвърта ос, защото да ни омръзва да стои само. Добре, ще възложа на стойката и ще ви оставя да гледате фрезоването.